Пресекретарят на руското външно министерство Мария Захарова коментира резолюцията за значението на европейската памет за бъдещето на Европа, приета от Европейския парламент, като я нарече набор от ревизионистски изявления и груба фалшификация на историята. Тази резолюция не е нищо повече от набор от ревизионистски изявления. Европейския парламент отбеляза още един скандален опит за приравняване на нацистска Германия, страната агресор и Съветския съюз, чието народи с цената на огромни жертви освободиха Европа от фашизма, заяви Захарова на уебсайта на Руското външно министерство. Тя отбеляза опасността от курс към политизация и преразглеждане на исторически факти. Премълчавайки неприятни за себе си страници и интерпретирайки ретушираната версия на събитията по свое осмотрение, Европейския парламент най-накрая губи връзка с реалността. И тя е такава, че в редица европейски страни те реабилитират нацистски престъпници – Провеждат се масови митинги на ветерани от Вафен СС и техните поддръжници. Неонацистските организации се чувстват спокойно, заяви Захарова. Освен това, тя предположи, че подобно жонглиране с факти може да подкопае вярата на европейците, особено на младите хора в тези европейски ценности, за които Брюксел така обича да говори. Считаме за неприемливо изкривяването на миналото. Историята по наше дълбоко убеждение трябва да остане в съдбата на отговорните професионалисти, а не на политиците, които я използват за тясно егоистичните си цели, завърши Захарова. По-рано беше съобщено, че Европейския парламент с 535 гласа за и само с 66 против прие резолюция относно недопустимостта на ревизия на европейската история.